Изложбен кът, посветен на врачаните, участвали в българското опълчение, бе открит днес в залата за временни експозиции на Регионалния исторически музей. Повод за символичната изложба е 145-годишнината от освобождението на Враца. Експозицията комбинира информационни табла, снимков материал и експонати от фонда на музея, свързани с военния бит и отличията на врачанските опълченци. Участниците, врачани, участници в българското опълчение, те всъщност не воюват за Враца, за освобождението на Враца, но те воюват като част от предния отряд на генерал Гурков в възловите сражения по времето на руско-турската война. Да споменем сражението при Стара Загора, отбраната на Шипченския проход и на връх Свети Никола и Орлово гнездо, след това боевете при Шипка Шейново. Тоест, това са възлови сражения, които в голяма степен решават изхода на войната. Сред изложените свидетелства от историческия период са ордени за храброст, оригинални фотографии и документи. Специално място в експозицията заема списък с имената на участниците в национално-освободителното движение от Врачанско. На едно от информационните табла съм се опитала да възстановя, доколкото ми беше във възможностите и доколкото можах да намеря изворов материал, списък на участниците в българското опълчение от Враца и Врачанско. Някои от тях са възстановени по имена, без да са упоменати селищата, от които са. Там, където успях да намеря информация, съм възстановила и всъщност откъде те произхождат. Изложбеният кът включва и табло с информация и фотографии на личности, изиграли възлова роля в опълчението и освобождението на Враца. Като, например, генерал Леонов и генерал Столетов, разбира се, който всички знаем, главнокомандващия на командира на българското опълчение, и едно, мисля, много по-малко известно име, това е подполковник Ефим Ефимович Ринкевич, който е бил началник щаба на българските опълченци и от когото те са останали с превъзходни впечатления, като един много, много смело и в същото време много човечен, много подкрепящ участието на българите във войната командир, който, за съжаление, на връх Шипка е бил ранен и оттам нататък прекратява участието си в бойните действия. Желащите да посетят експозицията ще имат възможност да я разгледат до края на месец декември.